Сега ще запалиш. Мама дава. Къде сме мишени? В Пещерата? пещерата. Където е живял кой? Бог. Свети Иван? Рил? Ски. Рилски. Свети Иван Рилски. Хайде се прекръстим сега. Моли я да запаля остина. Аз ще прекъсвам. Браво, и сега и Теди ще вдигне лекичко сега. Тъж, чудо. Теди, стой на едно място, много те моля, не мърдай да не паднеш годинци. Хайде сега. Да сме живи и здрави, нали? Да. Аз сега. Хайде, последната за баба Ваня запалете. С другата ръчичка, моля ти. Не се влизи. Казва се името на отца и сина. Изчакай. Теди, хайде. Ето тук. Ето се качи горе, ме изчакай. Апа. Хайде, миличка. Хайде. Да, не, няма места. Чакай сега. От нали Чакай. Хайде, миличка. Да, мамо. Пещерата сме. Тук се пази тишина. Да. Тук се пази тишина. Тук се пази тишина. Така. Така е прилично за това. Тук да има някой. Стивенка. Хайде, Слънчо, постъпа отцата сега, Миша. Нали виждаш, чака да се премести лекичко. Да, Миша. Стивенце, хайде. Бавничко сега, докъдето можеш. Тук съм, помагам ти. Хайде. Миша, внимателно. Да,